Псалом 148. Алилуя! Величайте Господа от небесата. Величайте го във висините. Величайте го всички негови ангели. Величайте го всички негови воинства. Величайте го слънце и луна. Величайте го всички сияйни звезди. Величайте го небесни висини и води, които сте над небесата. Ще величаят името на Господа, защото Той заповяда, и те бяха сътворени. Той ги постави за вечни векове. Даде закон, който няма да отмине. Величайте Господа от земята, вие морски чудовища и всички бездни. Огън и град, сняг и мъгла, ти силен вятър, който изпълняваш наредбите му, вие планини и всички хълмове, плодни дървета и всички кедри, зверове и всякакъв добитък, влечуги и летящи птици, земни царе и всички народи, князе и всички земни властелини, младежи, както и девойки, старци и момчета. Величайте името на Господа, защото единствено Неговото име е над всички. Неговото величие е над земята и над небесата. Господ ще въздигне величието на своя народ, славата на всички вярващи в Него, на потомците на Израел, близкия до сърцето му народ. Алилуя!